Aristarchas nevedys jesenane. No. Kara. Haide, pakka. Fac la zad de smar, vă. Pe sfârșit. Можеш назад прямо, оказу да иди. Ай! Сега да не увлеча, сега не трябва. Нормално да увлеча, няма ми. Клетка, конус или нещо от сорта, защото те са отредени клетките горе на финала. Да, там горе мотора. Това е клас 3 днеска. Почнахме с Куцо, завършваме с Куцо. Това да има защо.